Иракските правителствени сили продължават настъплението си в провинция Киркук. Напрежението в страната ескалира след проведеният референдум за независимост в северната автономна област Иракски Кюрдистан в края на септември. Допитването беше яростно оспорено от Багдад, който постави ултиматум на местните власти резултатите от допитването да бъдат анулирани, за да бъде възобновен диалогът между двете страни. От Ербил обаче отказаха да се съобразят с искането. Междувременно иракските правителствени сили съобщиха, че са отвоювали пътища и инфраструктурни обекти от кюрдските отряди. Според информациите, федералните сили са успели да проникнат в контролираната от кюрдите територия и са поели контрол върху някои области, включително нефтени находища. Кюрдските власти обаче отричат тази информация. Междувременно американското правителство заяви, че е много загрижено за ситуацията в региона и призова за диалог като най-добрия вариант за облекчаване на напрежението. Говорителят на Пентагона Лора Шейл заяви, че САЩ настояват да не се дестабилизират действия, които отвличат вниманието от борбата срещу Ислямска държава и допълнително подкопават иракската стабилност. Кюрдските бойци превзеха Киркук в средата на 2014 година, след като иракските сили изтласкаха екстремистите от Ислямска държава. Самият Киркук не е част от иракски Кюрдистан, но иракското правителство по-рано заяви, че е започнало операция за осигуряване на бази и федерални инсталации в региона.